След 2 години отлагане Народното събрание избира 2 свои представители в Конституционния съд. Това са Десислава Атанасова от ГЕРБ СДС и Борислав Белазелков от Продължаваме промяната Демократична България. Повече подробности за избора ще научим сега от Камелия Колева, която следи работата на депутатите. Добър ден! Добър ден от парламента, колеги. Буквално преди около 10 минути парламентът избра Десислава Атанасова и Борислав Белазелков за конституционни съди от квотата на Народното събрание. Дебатът продължи малко повече от 3 часа и основните изказващи се в него бяха тези от опозицията в лицето на БСП Възраждане Има такъв народ, които критикуваха и кандидатурата на Атанасова и на Белазелков, виждайки и в двамата неспособност да се справят за длъжността, за която са номинирани. Иначе за Десислава Атанасова гласуваха 158 народни представители, а за Белазелков 154 депутати. Предлагам обаче да видим част от изказванията на опозицията първо. Това е един много позорен начин за избор на конституционни съдии, който се прави от страх да не би случайно конституционния съд да вземе да каже, че решенията, които приема този парламент, включително и конституцията, която промени, са противоконституционни. Това е истината. Все едно е в плод зеленчука, ще избираме продавач. Въпреки, че става дума за конституционния съд. Последиците от решения, които се взимат по този начин, с манипулации, с по 64-5 души да се правят избори, да се променят закони. И защо, уважаеми колеги, винаги промените стават в интерес на частния интерес? Сега някои хора определят госпожа Атанасова като кралицата на калинките. Аз не искам да използвам подобно определение за нея, но мога да ви кажа, че съм сигурен, че тя не може да се справи като конституционен съдия така безпристрастно, както би трябвало, заради бекграунда, който има. Изборът на двамата беше посрещнат с аплодисменти от мнозинството в пленарната зала и като Борислав Белазелков не пожела да говори от трибуната, то Десислава Атанасова взе думата. Тя заяви, че никога не е разчитала на протекции и случайности, а е работила за принципите си. Посочи още, че в дебата се раждал истината и за нея било чест през всичките тези години да защитава истината в Народното събрание. Тези думи бяха посрещнати отново с аплодисменти и съставане на крака от на голяма част от народните представители, а Десислава Атанасова беше изпратена и със сълзи от част от съпартийците си. Камелия Колева, пряко от Народното събрание. Благодаря ти.